Bye. Life and please. Fa dos males de corrección. И добро дойде в Токлешери. Днес по втор път снимаме лайв. Първият лайв стрим, колко ще знаете, не ни изпадна добро. В ово видео ќе накачуваме челенджер. Колко ще знаете. От първият лайв стрим. Да не ви разкажем сега, че аз бех челенджер. Имах най-много 4 000 и 3 трофеи. И сега да почнем. До рокета пос. Вау. Имат поздрав Раде Митев, Стивен, Александър и Антонио Куханец. Сега не може ми се презимня. That's my life. Hello, Alexander. Ай, лай, фуната ще го вика. Е, скоро на лай. И ти, ние така няма време. И няма лай. Първо лай стрим така от YouTube. Молим. Молим.
Мобизен. Мобизен. Мислим от не може лайвстрим. Ай, покай се у Мобизен, ай. Ай, чао. Само съм Мобизен, да пробвам лайвстрим. Рада. Сътва и са айба треба да си исала. Исала.